Здравейте, Sheep Gang, Драг зрители и Андреев. Днес сме се събрали в клуб The Next Generation of Card Games с нашия любим Пет Йо. Как си? Дева не е с шапката. Дева не е с Пет Йо шапката, но е с лекар шапката, която си отива с Пума Суича, разбира се. Пуда те. Как сме днеска? Какво направихме днеска? Днеска бихме най-малката локалка ever, но няма значение. Мани ме лъжи от 3 години, че ще ми направи D-Link профил. Това искам само да кажа, че не е вярно. Аз му казах, че когато пожелая, ще му направя да, профил. И аз го желал... Той сега пожела да му направя. 3 месеца. Насам, но това е друго. Мани... Путката майчина да тя, искаш ли да пиши, че това изобщо ли не. Така, какъв дек играем нашето време? Всички значи. D-Link. От време на време сменям дека, но само за... На нормал съм аналистър, нали така? Никога. Абсолютно. Аз креалистър. Никога. Да. Добре. Нека започнем дек профайл. Нека започнем с дек. Така. Естествено, 3 сейферта. Може да обръщаш картите към нашите зрители, да, защото... Сигурно може. Те брат, ти ако не знаеш, какво правиш сейфърт, какво правиш си живота. Литерали. Наистина, между другото. Е, аз знам как, само как да скипвам, скипвам скил дрейн. Ей, шаут-аут за един човек. Да, шаут-аут за... Най-дива. Да. Естествено, това ти е най-добрият стартер, няма какво да се гарантира, това е инсейн, като екстендери, играме 2 Noctovision-а и 2 Apps-раутера. Добре. Винаги ще... Що не 3? Колко предполагам? Защото 3 вече са прекалено брик. Ако нещо може, може би 3 Noctovision-а, защото просто постоянно... Е, екстендър. Първо, че е екстендър, второ, постоянно се случва, опонент, ти дробваш много карти, и какво ли не, обаче опонентът ги знае, и по едно време опонентът пита, ти имаш 20 карти в ръка, какво знам в ръката ти? Му покажа 19 от тях. И така, добре, и знам как да игра перфектно срещу те. Ще това Noctovision вкарва малко... Рандомнес. Малко рандомнес и малко хантрапа. Така, за... За рокет пакет. Един рокет. Ричарджера. Ричарджер. Два рокет трейсера. Двата трейсера, окей. И двата рокет синхрона. Ето го флъндериз плеера, който ми флъндериз на мъца. These fucking nuts. И изяда гейм 2, а не гейм 3, извинявай. Огър, Вейлър. Симон, не се криве, смешник! Да, така. It happens. Да, играеме 2 рок трейсера, защото искам да е 40 карти. Като цяло, това може би е понякога път малко брифваш. Може би ще сложа трети рок трейсер, но за сега и днеска, и вчера при Стояно Геймс много добре се получи. Бях 5-0 в първата игра, не брикнах. И втората бях само, бях 3-1, загубих от джъдж. Беше малко за тайм, но да, whatever. Иначе, доста добре. Като... били консидерални изобщо някои от тия карти брик, освен, да кажем, драйвера, I guess. Кой играеш този пакет? Като брик, I guess. Мисъл, тъпото е, че имам чувство, че на мен доста често ми се случва да отворя Apps-Router и Noctovision. И е така да не отворя Normal Summon и малко съм dead. Но затова играш дроплет и всичко се оправя. Всичко наред, да. Да, така. Естествено, класиката White Dark. Двата дракона. И един Левианиер. Shoutout за Митака, който ми даде хубавия Левианиер. Прекрасен. Тези тегли ми ли ги всеки шибан път? Това, като цяло, това е малко брики. Това е другия брик, защото... Да, защото нямаш толкова лайтове, колкото дарко, обясни. Но няма нищо по-красиво от това да кажеш Safer Effect. Той да ти го негейтне. Да, и да се мънеш, да, да. И си скъпа, айде, лека баланс. И си показваш папката на масата и изваждаш, да. Едно sucked by the grave. Защото просто тази карта... Това е теоретично третия трейсър. Shoutout за Алексиев. Който мислихме с него някакво време деклиста. С Алексиев сте мислили Dragon Link List. В смисъл, аз си го бях почти направил, той просто ми каза, добре, на какво брикваш на такова, що не сложиш един call by. Викам, добре, на теория, да, наистина после доста на карта. И просто реших да къпна единия друг трейсър и да сложа call by. Така. Един бут, един травин, брик. Но задължително това ти е... Сръж таргетите. Да. Не са хард брикове, но не са хард брикове. Това даже не би казал, че брик това ти е кул комбо. Плеймейкър си. Ако паризолне. Така, три. Ей, това е най-добрата карта в тази игра. Ей, джамби, да тява. Майката да тява с тя. Ей, така, преси си съмана ти от дек, да е once per turn, брат. Това е... Това е много тъпо, брат, да, да, да не е quick play spell. Да, яшме. Да, като цяло, сега, нали, представи си, е така, литери да не плюсваш 3 от една карта. Да, представи си, представи си по-топ грит, ама по-добро, да. Ама по-добро.
Така, и вече влизаме в Hand Trap зона. Доста са. Не съм ги приел, но играй 3 дроплета. Пред мен е просто задължително, защото сайт и Flundery съществуват и като ти кажат статуя и ти нищо не мога да правиш, ако не вкапнеш дроплета. Нали, след сайда е окей, но според мен е просто добро. Карта, която ще мейн деквам, докато хората не се научи, че не се ашва на празен борд. Виждам Симо, който е тъп флатърта и е такъв, не брат, ако не го ставано, ти си много плюс. Викам добре. Добре, брат. Добре, cool, sure, whatever. Еми, я гамата. Но, actually, Симо има сравнително добър трак рекорд от това. Actually, да не спират тъпата ашка, брат. Всички други едат гамата. Брат, научих Крис дори да не го ашва на празен борд. Симо не мога го научи. 50% за тая. Еми, добре, се, еми, да. Да, другото 50% падам автоматично, но... Ебал съм го, брат. Окей. Ебал съм го, брат. 3 ОР-ките, дам ги. Всички са незначени, защото... Наистина, моля ви се, някой да ми... Искам само да ви покажа, това е мъкшота на след... Това е мъкшота на психопат. Да, едната е на немски. Значи, голд... А, на немски. Едната е на немски, на голд, другата е с другото от голд и една нормална. Да, тя е нормална, но ти не си нормален. Но аз не съм нормален, да. Три век вейвера. Окей. Влиза ли някога факта, че тези карти са тунери? Влиза доста често, защото литерали... Беше много смешно, защото вчера се получих много смешен плей, където човека беше semi-брикнал, имаше спелкастър и ми активира Secret Village of the Spellcasters. И ти разбираш, и аз съм така пълна с спелове и аз трябваше да кажа Normal Summon Fucking Effect Veiler, за да мога си играх Quick Launch, за да бия, брат. Да, камерата. Което просто е доста funny като пега плей. Плюс, че е Normal Summon и ако имаш Chaos Server, вадиш го и влизаш в негативно. И вадиш пацата и отшиваш това. Точно така. Три Let's Rock and Roll Baby. Това е литерали цялата идея, като играеш срещу според мен е PK и ти е най-тегавия матчъп и като си още най-добрият дека формат. Литерали, какво ти да отвориш от тея, е така, ако отвориш, ще го вземеш с гама също. А Нибиру плюс какво ти да е, го биеш, нали дроплет за си е дроплет, че да. Това е преди мач. Това е мен дека, 40 карти. 40 карти. Гара лъвта си. Един екстра дик. Един екстра дик. Един страйкър, върнете го на повече. Бърни картите. Добре, айде хубаво. Даже Аре ще сочат зоните, брат, за да кажа... Ето. Е, ще кажа Писти Ефект Респонс. Писти Ефект Респонс, разбирам. Два... Да, да... Двата шака. Да, три хорсмена в Диапокалипс. Три хорсмена в Диапокалипс. Двата шака според мен е правилно. Някои хора го казват на едно. И играят Боросорт, но много рядко ми се случва да влизам в Боросорт. Не знам, още не съм достатъчно тествал, което е смешно. Смирам. Аз си е. Еми не съм го близо, Access Code, брат. Е, дал съм пари за Access Code, ще го игра Access Code, майко ми ще иба. Е, малко му, дал съм пари за карта, се бълся майко. Един рон, защото ти е част от комбото, плюс че елиминира карта. А една IP. Да, разбирам, гол трябва. Един, искам само да кажа, искам да снимаш колко е мискътното, тука и тука, просто да. Да, Konami Quality. Konami обичам ви. Обичам Konami. Един Quad Boro, който винаги просто попваш, бърдиш за 3 и си просто му казваш. И си просто готин. Да. Dark Charmer. Dark Charmer се оказа, може би, най-силната карта. Искам само да ти кажа, че това е мъж. Ще го еба. Добре. Това не ми пречи, но sure. Да си го еба. Да, literally. Да бъси. Бъси. The deck only makes it better. Shout out за Делю. Шала за Делю. Един Unicorn, един Triple Burst. Това ти е... За зона, предполагам. Те са за зона, yep. Това ти е от IP, не само. Един Access Code. Да, съм пари за карта, ще играя. Ще играя, точно така. Zombie Vampire, хората са такива, тази карта не е добра. Според мен е инсейн. Някой бил да я цъкат, все пак. Някой хора я цъкат, а според мен това е просто инсейн карта. Хора са такива, какво от това, че ще мюнеш на Blind, ще му мюнеш там 4 някакви смешни пикея. Аз съм такъв, окей, просто ще мюна Lance и ще го бия. Тъй, че да. Един Burnout и Pegorular и Hot Red. Смисъл, това е класическо. Нищо особено в... Литерали единствения Spice, може би, е Zombie Vampire. Zombie Vampire, I guess. Тъй, че да. Това е. И като са последно, малко сайт. А покажи са листерите. 3. Twin Twister. Да. Те са литерали... Или... Срутен психопат, между другото. Да, между другото, моля ви се, някой... Не исках да са комаки,
Защото комък съм такъв, не брат, ще ги ререти и апгрейдна на голдки, брат. Да, няма значение. Това е литерали или е Lightning Storm, или Twin Tester все още се чуда, но просто срещу Flunder и се по-окей това. Консидервал ли си да цъкаш Cosmic заради неща, като Sky Prism, примерно? I guess. Мисъл, като цяло, срещу Sky Prism, like whatever. В смисъл, Eldritch ще падне и без това. Добре, да. Да, литерали, да. И просто, просто бъди добър и стегли Red Ribbon-та. Ей, Касабов, шаунал за Касабов! Айде, Джамби! Така, controversial opinion, това е сайт. Много хора го играят мейн. Грешка. Аз мисля, че те са... Има значение, да. Да, в смисъл, наистина, някои хора наистина мразят Наско, не знам защо. Но Наско аз те обичам. Наско ще целна по устата. Ще те иба. Така, The Spice, където абсолютно всички ръват. Да, разбирам. Тази карта. Тази карта да я копим. Аз харесвам мъже също. Литерали, това какво ще направиш? Нормално съм, а не. Еми, печелиш. След 5 пас. Да, аз също след 5 пас може би няма да е сайдна, вот. Така, това е просто... Няма да очаквам. Това е Auto Win, това е Harpy's Featherstorm. Можеш да обясниш на хората какво прави тази карта. Тази карта, която ще... Литерали, печеля. Аз абсолютно всеки един път, в който съм изтеглил тази карта, си подавам ръка и виждам някакъв начин да стигна до синхро, просто подавам ръката на опонента и викам, губиш. Да, само дето пропускаш инфакт. Не. После Касабов ти казвам. Еми, добре, печелиш. Е, па за сметка на това и аз му казвам Red Reboot. Брат, литерали, кой би сайднал fucking... Red Reboot също Драгънлинг? Да. Ти трябва да си... Никой, но Касабов пак ще го изтегли. Еми, добре, печелиш. Сега какво да направя? Та... Три Gravity Collapse, когато опонентът ще съмъне, няма да чекам нормално. Негейтър съмъна, чупиш го и опонентът няма право да съмъне. Каунтър трап е insanely... Каквито и да е съмъне. И нормал, и спеш. Да, което е... Окей, sure, literally просто сещат. Да, има някои декои, които не обича много да спеш съмънат, но за сметка. Да, ма няма нормал съмънат, тъй че да го дух. Два Диди Крова. Диди Крах е, да. Два Диди Крова, защото... Това за Драйтон матч, пари. Не. Добре. I'm being held hostage, казвам не. Казвам. Просто влиза в преклено много неща, банишваш сайт. Най-гас може и сайта, да. Банишваш сайт, банишваш... Ако толкова е зле положението, можеш да банишваш на неудлични къщините, че да. Не, наистина не... И другото, другия auto-win fucking button срещу PK и какво е не. Той игра салати. Ей, той игра... Салати игра, бе! Ей! Райвори просто ти е... Теб, не, въобще не тебе, всичко ти е дракон, освен fucking зомби вампар, който е зомби, но sure, whatever, няма да... Между другото, да. Само да... Ти нямаш ли малко по-светкащи райворите, така е малко? Не знам за какво върши. Та-да. нямам. Имаме ли някакви шаутаути, имаме ли някакви коментари върху лека, нещо бихме ли помогли? Добре за румата, защото си го проси литър и така стои. И такъв, брат, шаутаути на мен, искам да съм гостен. Просто тук и гледам някакъв мулен дек прехава. Той си играй салатите, след това и 30 моли, бе. Даже е скрила. Але, моли се там да не изтегли Red Ribbon човек. И такъв, о, не, той изтегли Red Ribbon, ти беше всичко. Той изтръгна просто. Да. При шатаут абсолютно за всички от фирмата и фирмата 2, знаете, че ви обичам. Шатаут за мани за дек профайла, най-накрая, благодаря. Да, разбира. Insert your dice. Шатаут за най-красивия мъж тук в тази... Погледни го какъв е сфудър. Майкъл. Между другото, наистина бих го целнал по устата. Ако няма... Айде, и такъв дек профайла с сменя на гей порно, брат. Да. Аз мога ги хича в порнха, ако искаш. Много, мен пак с пипа на Да, шир. Аз тук само чакам Малистера, ама... Да. Иначе, както казах на... и на Наско, аз много обичам да игра срещу Брейв, защото това просто срещу Брейв бие. И... да. Много се радвам хората, като ми играят Брейв и го надървим. Нещо като последен коментар за зрителите, нещо, което трябва да знаят за тебе. Пенис.